Кои са най-многобройните Bluetooth устройства в телекомуникационното пространство? Дали са слушалките? Не. Дали са телефоните? Пак не познахте. Какво може да бъдат? Най-многобройните Bluetooth устройства в телекомуникационното пространство са напълно неизвестни за большинството от хора. Те не могат да се намерят в стандартното меню. Когато се постави техния MAC адрес в интернет база данни за производители, няма никаква информация и не се знае какво е името, какъв е типа, каква е услугата и какъв е производителя. И те са повече от всички други взети заедно. Нека да видим. И така, намираме се в Южния парк след обяда и да видим какви ще бъдат резултатите на нашия Bluetooth тест. Старт. Да видим резултатите. Хайде, 25 резултата. Да спрем сканирането. Ето ги устройствата. И най-хубаво е да видим нещата под формата на графика. Ето тук има графика. Това са последните данни. Така, избрахме ги. И ето какви са резултатите. Ето ги, 84% неизвестни. А това са производителите. Добре, какви са ти устройства? Това, скъпи приятели, са Bluetooth Qi. Повете. Ето е на тези. Аре на следващата спирка. Време няма повече. Ако сме тримата, какво?